Здрасти, аз съм бомбата, с мен така малко пък. Ето го. Днес играем игра, която се нарича Teddy's Go. Наредили сме няколко чаши. Той цели. Вътре ще може ли гадория, но ви не знам дали можете я видите, защото не знам защо, но сложили сме да ви кажем олио, оцет, сол, захар, вода. И виждате ли, ние са малки там нещица. Те знаете ли от какво са? Ами так, казвай. От лити чушки. Да, и сложихме... ми сок от тях. Да. И сок от слива. Да. Добре. Сега ще целя. Той цели. Ей! Не успя. Има още един шанс. Да ви кажем, целим с сливи. Чуть нямам стопчета. Бях от малко. Сега е моят ред. Искам си хапна една. Давай. Като бутнем чашката и тя изстреля такова вода и другите съставки, това значи, че трябва да пие. Но това сложи ли сок? Кое? Това сложи ли сок от срива? Да, в тази сложих. На екс. Стана ли ти гадно? Ако ти се повреш очем кръжиката. Fuck my life. Fuck you. Това беше много гадно. Добре, сега е ред. Миска бо. Седем така. Една сливка той. Взема бомбой. Две, защото имам по два шанса. Ето е. Митко бомбата. Аре, бе так. Пи. Ужасно. Пи. Защо ми така повърна? Дай. Аре, би так. Знаеш колко е гадно от тази чушка, бе. Пипи, аз го изпих. Например, така го изпи. Току-що повърна. Добре. Запали на устата. Ще се върнем много след малко. Защото ще... Пречистим вкуса. Не, да напълним чашите с продуктите. До... Картел. Добре. Той ще го изпие. Само това повърнах, нищо друго. Давай! И той го изпи. Добре, ще трябва да наполи гности. До след малко.
ред на битака. Бе, само ти ли някакъв ликичка? Как ли ти е гадно? И хора, не знам дали ще успя. Аз едва не успях, сега ти да видим. Какво стана 4 минути? Гадно е, нали? Ще спър клипа на пауза, докато го изпиш. Така, така мафака почти го изпи. От му 2 минути. Да вдигне тост. Готна ли го е? Бе, Биг. Добре, айде, дай. Дай, Лекс. Тя стина ли? Бой! Как да пука? Ето. Бой. Виж ти отвънка какво става. Добре, сега е ред. Ето, само за секунда ще се... Добре, връщаме се сега, ред. Ето, става дълго 6 минути. Оцели ли? Не мога повече, бе. Так. Добре, после той ще оцели последно и прекратяваме клипа. Малко си изсипям. Хубаво, давай. Малко! Стига! Много ми остана. Какво да направя, бе? Чека малко. Там пак има чисто от зелената. Не е толкова гадно. Други, че има люта чушка само. Празна чашка. Браво, витач! Браво! Гледай, че има кафе маняка. Хубаво? Мога да го. Сега аз целям. Айде да си хвърля последната дозичка. Чай да напълни малко такова лучи с още и такива неща. Ще свърнем след много. Добре, връщаме се сега е ред на битака. Какъв чалендж! Добре, сега е. Литна ми така мафака. Ох, дума главата. Не мога. Добре, малко. Колко чувствам? Браво. Човек, вижда си ли на какво ми прави? Съдъра. Гадно ли беше? Айде! Добре! До нови срещи! До другия чалендж! Напишете в коментарите и направете с палец нагоре или надолу. Довиждане! До нови срещи! Бай!